Доматите за супата и за соса се бланшират и се обелват. Соса, ахи чилено, се приготвя, като домата и лука се нарязват на едро. Чушката се почиства от семките и се нарязва, а чесъна се обелва. Домата, лука, чушката, сока от лайм, чесъна, зехтина, кориандъра и оцета се слагат в блендер. Посоляват се и се смилат. Морковите за супата се режат на шайби, лука на полумесеци, а доматите на купчета. Лука и морковите се запържат в олиото. Прибавят се лютата чушка и червеният пипер. Сипват се доматите. 3 супени лъжици от лютия сос ахи чилено, ригана, на финовият лист и наситненият магданоз. След 5 минути се добавя виното, около 500 мл вода и рибата, завързана в марля. Овкусява се с сол и черен пипер и се готви 15 минути на тих огън. Рибата се изважда и се обезкостява. Супата се овкусява с сол и се налива сметаната. Готовата супа се сипва в купички. Слага се от рибата, поръсва се с пресен кориандър и по желание се добавя още пикантен сос.